Здравейте, моите приятели! С вас пак доктор Ко и днес ще говорим за изневери. Най-лесният начин как да разбереш, че един мъж ти изневерява. Той започне да ти казва, че си дебела. Ако той ти казва, ти си дебела, ти си грозна, ти си скучна, ти мислиш само за деца, ти не ми отделяш време, ти не ми гушкаш, ти не се занимаваш с мен, търси изневяра. Ако той казва, много съм изморен, има толкова много работа, не ми става, няма желание за секс, знаеш, нали, толкова години сме заедно, сега се развивам духовността, търся себе си, търси изневяра. Ако той започне да ходи в фитнес, отслабва като луд, прави някакви диети, започне да се облива с парфюми, иска да бъде по-млад, сменя си стил, купува си мотора, каза, че иска нов живот, иска да пътува сам, търси изневяра. Мъжа са много лесни за разпознаване за изневяра. Ако той крие телефона, ако изведнъж се появява секретен код на телефона, ако непрекъснато нам се хили и стои до късно, ако ти лягаш, той ще не ляга и играе с телефона или с компютъра, ако не ти дава телефон, ти да го провериш, ако го крива и така не иска никой да го вижда, търси изневяра. Мъже изневеряват супер тъпо, но то уникално тъпо. Ти го хващаш като малкото дете. Жена изневерява много умна. Почти никога мъж не може да хване жена в изневяра, освен ако тя сама не го иска. Когато жена иска да бъде хваната, просто на нея вече и писна, тя иска да се раздели с мъжете си, тогава тя ще му позволи той да я хване. В противен случай няма шанс. Затова много време учени бяха убедени, че жени не изневеряват. Жени изневеряват повече от мъже. Но жена го прави умно, мъж го прави глупаво. И с това мъжа винаги се хваща. Така че, ако имате всички тези симптоми, че той става много красив, крие се телефона, спортува, обвинява, че си дебела, се закъснява след работа, все няма време, не му се прави секс, има някаква криза, винаги има някой. Въпросът тук какво да правиш това нещо, това ще говорим в другото видео, но това са сигурни признаци, че той ти изневерява. И когато ти разбираш това нещо, първо разбери, ти не си виновна. Ако той ти си дебела и с това не ми става, лъжа. 50% твоята отговорност, но 50% неговата отговорност. Мъжа, разбира се, търсят нещо ново. Ние ще поговорим в другите видеа как да запалим пак връзката, как запалим пак огъня в дългогодишни връзки, но тук има предвид, че не само всичко зависи от теб. И това е много лесно да кажеш, ти си виновна. Така че не го оправдавай своя мъж, но разбира се, тук трябва да се бориш за секса. Но ще направим друго видео и там ще говорим какво да правим, ако партньорът ти изневерява. На момента само диагностираме и го опитваме. Прекрасни моите, обещах ви подаръка. Сега за всички тези, които ще кажат каква е разлика между мъдрата жена и умната жена, аз ще ви кажа кодова дума и вие ще потърсите вашия подарък в нашия сайт natali.bg. Кодовата дума принцеса. Ако изпратите кодовата дума принцеса на нашия имейл на natalia@natali.bg, нашия сайт natalia.bg, ние ще ви дадем подарък Мъдрата жена онлайн семинар напълно безплатна. Така че изпрати своята дума принцеса на natalia@natali.bg с твоята контакти и ти ще получиш подарък как да бъдеш мъдрата жена. Така че това е от нас. Следите ни в нашия сайт, в Facebook страница съвети от доктор Ко, както в нашата страница Наталия Кобилкина, и за скъпите мъже. Ако ти искаш да хванеш твоята жена в изневяра, не дей. Не дей. Щом тя и с теб те обича, значи е хубаво. Но все пак някакви малки символи да разбереш, че тя те изневерява по същия начин. Че тя става много красива, отслабва, тренира, закъснява, крие се телефона, много е разгонена. Когато жена си има любовник, тя става още по-разгонена, защото тя също виновна, че изневерява и за разлика от мъже, които започнат да обвиняват своята съпруга, жената от чувство на вина започна да бъде много по-любяща и по-грижовна и по-мила съпруга. Точно тогава тя каза, искаш ли да ядеш, искаш ли да излезнем, искаш ли секс, искаш ли свирки и започна ти прави неща, които не правише преди. Тук също можем да разпознаем, че тя има любовник, че тя изведнъж започне да харесва кралски свирки, или изведнъж започне да харесва секс на открито, или изведнъж се позволява да пробва някакви нови неща, като секс в дупето. Има тук нещо.
има някакви симптоми и често има сигнали по тялото. Може да бъдат някакви дръскотини, някакви неща по тялото. Ако сте внимателни към тялото, често мъже по глупостта оставят следите на тялото на жена. Така че все пак може да хванете и жена за изневяра, но пак казвам, че това е доста по-трудно. Но ако я хванете, тук вече ще работим какво да правим след изневяра. Гледайте нашите видеа и ще разберете много неща за съвети и отношения. Чао от мен!